Всички казват, че жените харчали повече. Вярвам ли обаче това наистина? Имаме 5 минути и се чакаме на касите, окей? Окей. Айде. Още с влизането видях тези орхидеи. О, гледай, 40 броя на крайник. Айде. Тук си намерих нещо много интересно. Гледай. Цък, слагаш се тук на колана За уреди за гладене с пара. и няма... И после кръста проблеми, нали се? Така, нещо друго, което исках да си взема Гледай какво става. е настолна лампа, така че и тя влиза в количката. Пистолет за горещ въздух, а? Опа! Друго нещо, което искам да си взема е одеяло Малко гъби за полиране, я за фаровете, я за боята. и мисля да е това сивото, защото ще ми отива на спалнята. Има и панделка. Какво го ти умяканца? Топ мастер професионал! Последно обещавам, няма място в количката, но ще си нося тази ваза в ръка и съм готова. Гледай какъв готин кит. Ето точно това ми трябваше. Точно 10 мм. Оп, да видим Жаната колко изхарчила. Моята е 285,43. Твоята? Какво става, а? 275 и 95.